мрачен екип, Саша снима документален филм в едно планинско село и отишли са на центъра и видели един старец, бай Добри. И му викат: бай Добри, ще разкажеш ли някоя весела история така под гората, нали нещо? Он е казал: няма проблем, момчета. И почнал: Един ден на Пешо жена му се изгуби в гората, търсихме я цял ден, цяла нощ и сутринта, като я намерихме от радост и всичките измандрасахме. Стоп, казал това, бе, не бе. Баш тази история не мога да разкажеш, бай Добри, дай някоя друга. И той почнал: Един ден на Кире жена му се изгуби в гората, търсихме я цял ден, цяла нощ, сутринта, като я намерихме и от радост я измандрасахме всичките. Стоп, казал това, бе, знаеш какво? Бай Добри, дай разкажи по-добре някоя тъжна история. А бай Добри такъв си поел дъх и казал: Един ден аз се изгубих в гората,